Ние сме една част от Котарашки Лайв Бенд, а вие гледате Music Space TV. Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Женя Алексиева и съм посредата на Котарашки Live Band. Как един архитект започва да прави музика и още ти сега работиш ли като архитект? Не, в момента не работя като архитект, защото няма работа, не за друго. Иначе, как, аз си правя музика от малък, в смисъл никога не съм спирал се занимавам с това. Просто в момента нещата взеха, че станаха сериозни, иначе... Няма връзка с архитектурата толкова. Чак. А защо си Котарашки? Откъде идва? Еми, Котарашки е някакъв пич. Сега не знам дали това му е фамилията или... или му е прякор, но чух за него, карал мотор, носил кожено яке. На маса се разправяше за някакъв такъв човек. Ми хареса как звучи просто. И го взех за псалмин. Няма някаква... Няма конкретна някаква история. Не, няма никаква идея в това. Просто ми хареса как звучи. А звучи добре на български, на, и на чужбина. Също се приема добре, така че беше добро решение. А за нещо по-различно, има ли нещо, с което ще изненадате публиката или още не се знае? Не може да се каже все още. Не може нищо. Ние няма и да издаваме, нали така, тайни.